И така, генерал Събисъв е тук при мен, първият представител на България в НАТО, и Евгений Кънев, икономист, консултант. Винаги ми е трудно да ви представя, защото слагате някаква корекция. Финансов консултант. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Време е да кажа на нашите зрители всъщност защо ви поканихме. Да направим така анализ на последните събития в конкретно отбраната, но да поговорим и за бюджета на отбраната, за армията ни, за това колко ни струва, ако трябва сами да поддържаме нашата армия и да осигуряваме напълно охраната на въздушно пространство, граници и така нататък, защото знаете, че битуват и политически тези, които са против някои действия на НАТО, и сериозни критики се оформят тук в нашата страна. Във вътрешно-политически план говоря. Но България е съюзник на НАТО и е хубаво да видим какви са и ползите от това. Та, здравейте, добре дошли. Здравейте. Първо да ви попитам, може ли България да охранява сама въздушното си пространство, и гледам веднага към генерал Събисъв. Може, ако притежава най-малко една ескадрила, 16-18 самолета, съвременни, много целеви, както сме закупили F-16, блок 70, да, мирно време, да, но военно време трябва много повече. Господин Кънев, вие тук какво може да добавите? Може и от икономическа гледна точка, разбира се. Поддръжката на такава ескадрила е съчетано скъпа, и ние знаем в момента, че колко голям шум се дигна тук в България, само заради факта, че купихме 8 самолета първоначално, които поради много причини се забавят във времето, и това също предизвика голямо недоволство. Но на практика, което е по-опасно за нашата сигурност, е факта, че ние зависим изцяло от държава, която ни обявила за вражеска, за поддръжката на нашата флотилия, такава каквато е в момента. И хората не знаят, че години наред ние даваме десетки милиони за поддръжката на тази флотилия, която към края на своя полезен живот. И която, забележете, поради факта, че се знае, че зависим от Русия за нейната поддръжка, самата Русия има десетки пъти нерегламентирани нарушаване на нашето въздушно пространство, което кара това, което имаме като флотилия, да бъде използвана и да разходва ресурс, и отново да има нужда от ремонт при тях. Общо за такъв парадокс имаше до сега с нашите самолети. Разбрах. Сега да внесем конкретика. Генерал Събев, каня ви тук на тази бяла дъска, за да се опитаме с вас, пак с оговорката, казвам го и за нашите зрители. Уважаеми зрители, правим абсолютно условна сметка на това колко би ни струвало, ако влезем в хипотезата сами да можем да охраняваме, например, въздушното ни пространство. Но разбира се, всяка една друга допълнителна информация за бюджета за отбрана. Заповядайте, генерал Събев, я представете. Първо трябва да кажем, че бюджета за отбрана тази година е 1,88% от брутния вътрешен продукт. БВП, така. Да, или това е някъде 2,84 милиарда. Милиарда, добре. 2,38, извинявам се. Още по-екзактен сте, добре? Така. Милиарда. Това са милиарди. Милиарди. Лева. Добре. Така. Това е недостатъчно и е предвидено от 2024 година брутния вътрешен продукт да на това процентът, разходите, да, за отбрана на 2% да нарастат от брутния вътрешен продукт. Това най-вероятно ще отиде някъде 2,65 милиарда. 2,65 милиарда за 24-та година. Примерно, условно, да, пак казваме. Да. И сега, ако се представим, че трябва България самостоятелно да се справи. Се справи, т.е. да има неутрален статут и да поддържа армия, аз трябва да ти кажа, че брутният вътрешен продукт трябва да нарасне някъде 3. Така. До 3,5%. Процента от брутния вътрешен продукт. Което прави? Изражение, да. Някъде ще отиде някъде 4 до 4,5 милиарда лева. Има ли ги тия пари, България? Минимум. Това е минимума. Казвате, минимум, от който трябва да се започне. И това ги няма. България трудно може, даже аз
предвиждам, че следващите години ние постепенно ще нарастваме. Първо ще задържим някъде около 2%. Така. До към 25-6 година. Евентуално след това можем да повишим някъде 2,2-2,3%. Макар че на България трябва. Аз твърдо мога да кажа, че България, за да може да технологично да обнови въоръжените си сили, трябва да отиде някъде на 3% брутния вътрешен продукт. Сега, макар и като членка на НАТО. Това очевидно ще стане абсолютно трудно. Аз не го очаквам, но някъде 2,3, максимум 2,5 в средносрочен план, може би ще стигне, да. Да стигне максимум някъде до към 3 милиарда лева. Казвате за технологично оборудване, но като съюзник на НАТО. Превъоръжаване. Сега, само ще дам една такова, че в момента България има две механизирани бригади. Ако България трябва самостоятелно да гарантира националната сигурност, така. Долу-горе да вземем така, като репер Сърбия. Сърбия? Сърбия има 4 механизирани бригади. Значи ние трябва да активираме още 2 механизирани бригади. За една механизирана бригада сега проекта, който за бронирани бойни машини е някъде 1,5 примерно милиарда лева. Така. Аз сметнете още 2. Става още 3 милиарда лева примерно ние. Трябва да отделим, за да екипираме още 2 механизирани бригади. Това е само за механизираните бригади. Да, и доколкото, че ние сме заобиколени тогава като неутрална страна с страни, които имат много помощен военен потенциал, може би ни трябва да активираме една танкова бригада. Тя колко ще ни струва? Ами, аз трябва да кажа, че някъде 2 милиарда минимум. Още 2 милиарда. Хайде към сметката още 2 милиарда. Така. И да не говорим за бойни самолети. Бойните самолети, които в момента някъде ние изразходваме близо около 5 милиарда лева, за да закупим 16 броя F-16 Блок 70. Така. Ние, за да примерно в ситуация на международна криза, когато трябва да защитим националната си сигурност и държавните граници и въобще суверенитета си, ни трябва още поне на една ескадрила. Сложете още там 5 милиарда лева. Като една ескадрила какво включва? Ами, примерно, още 16, примерно, 16. От типа на F-16 самолети. Може да не са F-16, но и ако направите една рекапитулация, ще отидат някъде минимум 12 до 14, дори 15 милиарда лева България трябва да задели допълнително. За общо говорите, за цялата сметка. Защото ще да се обърна към господин Кънев да следи сметките, за да направим обобщението. За да може да екипира армията си, така че самостоятелно да гарантира своята национална сигурност и отбрана. Правилно ли е да се каже, че тръгваме от 12 милиарда нагоре, ако искаме? Твърдо. Добре, заповядайте обратно, се връщаме при господин Кънев. Да. Господин Кънев, вие сте... Аз... 12 милиарда, оттам тръгваме. Ще положа отговора в две направления. Първо, аз мисля, че освен тези разходи, най-вероятно ще се наложи отново да се мине към варианта за редовна армия. Тъй като е много трудно, когато изцяло зависиш от себе си, да поддържаш това с професионална армия, която е съвсем... Това е на казармата. Разбира се. Разбира се, защото на практика, когато предимството на колективната отбрана, каквато е системата на НАТО, е това, че ние можем да поддържаме специализирани части, които да участват в мисии и в замяна на това ние да получаваме всъщност тази колективна сигурност. Тази колективна сигурност, освен че е сигурно за самите нас, тя решава примерно вековни проблеми с нашите съседи, които също са членки на НАТО, с изключение на Сърбия. Най-вече е проблема с Турция, който винаги съществувал и тази опасност, която има Турция. Сега в момента сме членове на НАТО, вероятността те да нападнат е минимална. Когато ние не сме членове на НАТО, това вече може да се промени. Само да добавя, да. Искам няколко неща важни да кажа. Второто нещо, което това означава, че при сегашната ниска раждаемост, това означава, че за да имаме армия, която 2 години са 60 хилядна армия, 2 години казарма. Защото имаме много по-малко в момента население, колкото имаше преди години и много по-малка раждаемост. От тази гледна точка, при 120 хилядна армия през последните години на комунизма,
сега можем да се подозволим максимум 60 000 на армия. Тази 60 000 на армия също реално трябва да се сметне колко струва нейната издръжка, тъй като голяма част от тези поделения, които задържаха в тази армия, са закрити и разпродадени. Аз съм правил анализ за Министерството на отбраната преди години, какво е останало и какво му се продаде, за да се преобрудва армията. Всъщност това, което останало, е много малко на фона на тези милиарди, които говорим. Нека около 300 милиона, мисля, че беше сметката. Нищо не е това, което може да се продаде, милиарда, от които се тръгва. Да, за да се вземат пари, за да може да се направи да се преобрудваме. Добре. За да стане тази сума, за да може да се набере, българите трябва да знаят всъщност, че ние, влизайки в НАТО, намалихме данъците. Тези ниски преки данъци, които имаме, 10%, с които се хвалим, те са възможни единствено само защото не плащаме сметката за НАТО, за нашата отбрана, а разчитаме на НАТО. Ако всъщност ние почнем самостоятелно, данъците веднага се вдигат. Тези 10% ще станат близо 20%, за да можем да осигурим тази сума. И какво казвате тези двойни данъци от време на време призиви, армия, които чуваме за неутралитет, НАТО, ами, с критики към НАТО и така нататък? Това са хора, които нямат представа за какво става въпрос. Да. А може ли да се покажат едни... Ще се покажат, да, и сега графиките. Да, колегите, да, ми казаха преди разговора, че сте изпратили едни графики. Да. Аз ги виждам тук при мен. Не са описани, затова ще ви дам думата веднага. Да. Генерал Събев, забравихме нещо обаче. От тези 12 милиарда, които изчислихте, ние там май не слагаме поддръжката, горивото, ремонта. Затова искам да добавя. Фактически, ние към момента за личен състав в армията заделяме някъде 1 485 милиона. Близо 1,5 милиарда. Така. За да направим така армия по-голяма, за която говорим, която в момента примерно е някъде 26 хиляди мирновременен състав, ние трябва да отидем някъде 40-45 хиляди души. И смятайте, при това удвоение, ако сега имаме 1,5 милиарда примерно за личен състав, за рекрутиране, заплати, осигуровки и така нататък, направете още толкова и остава някъде, значи трябва да нарастат само за личния състав, да, разходите около 3 милиарда лева. Годишно. За една армия, годишно точно. Да, за една армия 40-45 000. Стават 15. Това е минимума, който трябва да поддържа. Сега за текущи разходи, горивата, някъде в момента имаме някъде 386 милиона. Служете ги близо 400 милиона, но това е толкова недостатъчен минимум, че ние не сме в състояние да осигурим необходимата подготовка. Само ще ви кажа, примерно в натовските страни корабите трябва да бъдат 108 дни на море. Ние в момента нашите кораби са 21 дена на море. Да не говорим за летателни часове на пилотите, на лётите, които, да, в НАТО трябва да бъдат някъде по натовски стандарти 180 часа, айде 140 активни и някъде 40 часа на тренажери, нашите са 8 до 10 пъти по-малко. Значи, за да подготвим това, разходите, които ви казваме 14-15 милиарда, това е минимума. Инфраструктурата? Минимума. За инфраструктурата да не говорим, защото за още пример от 2 механизирани бригади ние трябва да изградим цялата и една танкова бригада, цялата инфраструктура. А за поддръжката на техниката в целия жизнен цикъл трябва да ви кажа, че има така най-ориентировъчни изчисления, че ако ти изразходваш общо за целия жизнен цикъл сумата, 1/3 отива за покупката и 2/3 отива за поддръжката им, минимум 2/3 за поддръжката им за цял живот. Значи смятай, ако една ескадрила е някъде сега 5 милиарда лева, да, за целия жизнен цикъл колко ще отива. И нещо друго много важно. Когато вече не сме системата на НАТО, ако не сме системата на НАТО, къде получаваме това въоръжение? Всички държави, които не са в НАТО, с много малки изключения, всъщност получават своето въоръжение от Русия. Това е... Ама тук ще се намерят Руси, хора, които Сурбия... да ви кажете ми какво е, ние ще се взимаме от Русия. Как отговаряте? Ами разбира се, няма нищо лошо, само че на практика виждаме на бойното поле разликата между двете типа въоръжения, какви са ефектите. И от друга страна, виждаме примерно Армения, която е с цяло руско оръжие, какво стана в нейната война с Азербайджан. Нали? Виждаме съответно, че Беларус, която с руско въоръжение, те първо се учи от Вагнер, нали? Как да води битки.
И много други неща има. Тук аз не искам да се влизам в полето на генерал Събев, защото не съм специалист тесен, но говоря за това, че ние всъщност ще бъдем затворени за най-модерните технологии, които съществуват в света, които са безспорно от военно-промишлен комплекс на Съединените щати. И съответно няма да можем да разчитам. А всички наши съседи, които ще бъдат вече в друг блок, нали, и нас ще бъдат в така? Както Румъния, както Гърция, Сърбия, ще бъдат с натовско въоръжение. Добре. Едно кажа... изречение, генерал Събев, да. Докато колегите подготвят едно, графиките да, на едно изречение, Линкън. Ако трябва така да обобщим тия, които призовават едва ли не България да излезе от НАТО, от Европейския съюз, аз трябва да кажа, че подготвят една национална катастрофа в мирно време. Главно в икономическия план, абсолютно. А и определена така е и международна изолация на страната. Добре. Аз не знам кой нормален българин би искал такова нещо. Част от истината, да може да говорим на фона на графиките. Хайде графиките да започваме, колеги, да видим първата графика. Какво, да. Какво виждаме? Какво значи, ни показва тази графика? Аз съжалявам, че не успях да помесля заглавието, защото не успях в рамките на прекалено голяма беше, но ще да. Кажа, това е процент от брутния вътрешен продукт на България и Сърбия. България се вижда, че е синята. Сърбия е зелената. Виждаме, че държава, която не е членка на военен съюз и трябва сама да поддържа своята армия, всъщност между половин и 1% повече годишно е заделяла Сърбия през този век от своя брутен вътрешен продукт, за да може да бъде паритетна на България. Защото България, общо взето, и Сърбия са паритетни държави, гледна точка на население, гледна точка на големина и така нататък. От тази гледна точка виждаме, че ако ние си представим, че не бяхме членове на НАТО, тогава трябваше около 1% повече да средно, нали, годишно да отделяме за отбрана, което означава, че целият период на времето в НАТО трябваше да покарчим до сега около 20 милиарда лева повече. Това са 10 милиарда евро, които ние сме спестили от това, че сме в НАТО. И на практика също сме ги насочили към други сфери на нашия живот. И благодарение и на това, не само на това, но най-вече членството на Европейския съюз, виждаме, че в началото на века, когато нашата икономика като брутен продукт е била близка до тази на Сърбия, виждаме колко голяма разликата в момента между България и Сърбия. Тази ножица даже се увеличава във времето. Да. Нали, че благодарение на Европейския съюз и на НАТО, България става много по-богата държава от Сърбия. И съответно това се вижда и на третата графика, което това са големите двете икономики, а третата графика вече е на глава от населението, което още по-ясно се вижда как се разтваря ножицата във времето между държава, която трябва да поддържа цялост на своя армия и държава, която също се членка на колективна система за сигурност, каквато е НАТО. И във времето всъщност ние ставаме много по-богати от на глава от населението, от Сърбия, въпреки каквото и да говорят в момента за сръбските успехи и така нататък. Всъщност ние сме много по-успешна държава в момента от Сърбия. Да. И това е много важно да се подчертая, че типично за една държава, която не е членка на колективна система за сигурност, на демократична система за сигурност, тя е обикновено първо се изразходва изключително много средства за собствена отбрана. Така. И поради факта, че модерни средства за отбрана тя не може да ги произведе, тя ги доставя не от демократична държава, а в общия случай от друга авторитарна държава, каквато е Русия, и става изгражда зависимости, каквито ние, България, все още не се отървало тези зависимости от времето на Варшавския договор. Добре, господа, линията на своето въоръжение. На финала сме на нашия разговор, отиваме към обобщение. Вчера слагам малко и политически привкус на финала, защото БСП поискаха прекратяване на ваканцията на депутатите, за да се изслуша министъра на отбраната професор Тодор Тагарев по отношение на Черноморския щаб. Тук генерал Съби Събев ще ме поправи, ако греша в определението. Но като цяло има политици в България, част от българския парламент, които искат професор Тагарев да даде повече детайли и яснота за това какво ще се случва в нашата акватория като подкрепление от НАТО, защото според тях това може да е много сериозна провокация към Русия. Как отговаряте вие? Какъв е вашия анализ? Накратко и от двама ви ще помоля коментар. Първо не виждам каква провокация към Русия може да направим. Ние сме независима държава в рамките на един отбранителен съюз и изграждаме своята отбрана в съюзен контекст, в национален контекст. Опасно ли е, иначе казано, за националната ни сигурност? Абсурд да е опасно. Напротив, изграждането е един такъв, да кажем, морски щаб,
натовски на Черноморското крайбрежие, първо е от изключителна важност и полза и за Румъния, и за България, и за НАТО като цяло. Или щаб на многонационална дивизия, която така се промотира. Аз тук ще кажа нещо, което може би до сега никъде не е казано. Ние получихме предложение от НАТО 2003 и 2004 година България да поеме ангажимента да изгради един съюзен дивизионен щаб в България. 2003-2004, запомнете. България тогава отказа. По принцип на това, че ще струва много пари, трябваше някъде около 70 милиона долара да се изразходват за изграждане на полевия щаб на тая дивизия. Тогава ние отказахме. 20 години по-късно сега възникна въпроса и така добре, че и наша инициатива България да направи това нещо. Защото изграждането на съюзни структури на териториите на страните от НАТО и Турция, земете и Гърция, да не говорим за Италия и други страни, е в абсолютен интерес за националната сигурност и гарантира още повече националната сигурност и отбрана в една кризисна ситуация с съюзни средства и способности. Благодаря ви. Аз мисля, че имаше такова предложение към България от Румъния през 2015 година за обща база, военно-морска база на НАТО, която тогава премиера Борисов отвърли с идеята, че предпочита да има плътноходки в Черно море, отколкото такава база. И виждаме, че в момента търпим последствията на такъв тип недоновидни стратегически решения. България черпи своята сигурност от своето взаимодействие и интеграция в НАТО. И всъщност всяко действие в обратна посока застрашава нашите национални интереси, а не ги защитава, както съответно прокара тезата противниците на тази идея. Защото всяко отдръпване от НАТО също означава прегръдката на Русия. Това е означава. Благодаря ви, господа, за този разговор и за математическите сметки, които направихме. Надявам се да сме били полезни като информация за нашите зрители. А сега, уважаеми зрители, продължаваме с една реклама и влизаме в разговор с Димитър Ганев от Рент и Любомир Стефанов. Ще си говорим за сблъсъка между Дундуков 1 и Дундуков 2 и предстоящата кандидат кметска кампания.